Учениците вече изготвяха коледни картички, сувенири и бижута, а средствата, които ще бъдат събрани от продажбата на тези материали, ще бъдат дарени на едно момиченце. The students have already made postcards, souvenirs and other things, and the money for the sales will be given to a poor girl. Момиченцето е на 6 годинки и се казва Натали и страда от тежко заболяване. She is a 6-year-old girl and she is ill. Как учениците се запознаха с Натали, как стигнаха до идеята да й помогнат, ще разкажат самите те. Благодаря ви за вниманието. The students will tell us more about how they met this girl. Thanks for all.